По едно време ме качиха некъде от Марица изток, не знам дали тогава са правили вече, но ме качиха, вика, качи се отзад. И ме качиха с камион. Камион, обаче отзад брикети. Ма то тъмно. И аз качих при брикетите. И крахаме, накрая дзехата завиха там некъде на Враца, на разклона на Златна Панега, завиха на дясно некъде. Да, и аз слезнах, нали? И си хора, нали? Въобще че обръща внимание да се гледам какво става с мен. Нали? По едно време то са, още не се разведилява. Нали? Деня е края на август, това вече е втория кръг, да, иначе 27-8 август или 29-ти, и ми спира пак за една такова, една молотовка ми спира. Да. И ме гледат, какво става? Нали? А когато гледам военни вътре, да, молотовката, се нали, един друг се сбутали двама човека. Тя, да, само двама, сбеги сбутали още двама. Mm-hmm. И отзад има още двама. Но след това ще ги вика, качи се отзад, ма ти къде си бил, не са те били, бе? Вика, не, вика, погледни се, бе. Аз знам в кого се погледна. А ти няма как се погледна. Малко гледало на, толкова малко гледалото обратното на молотовката, да, на газ там, 53. Аз не мога да разбера, целият черен от брикетите. И се качвам отзад, слушай какво става. Ескалацията е жестока. Нали? Качва се отзад. Вика, какво е това? Той вика, ами караме умрели миньори от Родзем. Какво карате? Умрели миньори. И ти там при тях. При тях те са автоматите и отиват в това село, закарват двама или трима за бил. Да. Ковчега и карат, нали? А те са млади момчета, които си карат военната служба като миньори. Да, 5 години, да, колко е. Да, да. И, тъй, и този вътрешен офицер трябва ти да предаде убитите такова деца. Защото да, те са миньори, ама има и военни там при тях. Не знам, да, от това, от заставата ли горе са ги взели по-натам. Или... Сигурно. Искат с почести да ги изпратят, защото се водят военни, нали? Да. И ме качиха и пак ме караха до някакъв разклон. Некъде на Мездра на разклона, горе, ме закараха на Тишевица или горе над Мездра и завиха на десно пак там през тия села. Да. Некъде. Не. И аз слизам от там и гледам още малко там през гората минавам и гледам долу полето и гледам Враца.